Здравейте, дами и господа, днес ще правим селепи дуспи. Правилата са, слагаш превръзка около очите, се опитваш да вкараш дуспа на ето този мъжага и там. Педрас. Така. И да започваме. Аз първи. Давай. Рами днеска. Пак. Давай. Не. Повърни се пак. Айде, дай. Айде пак. Втори зуба. Давай. Ти си направи. Дай, Рами, само напред. Дай. Ето. Давай. Аз съм трети, брат. Дай, Монка. Мони, назад Се слапа, ама се е добър. Давай. Дай пак. Назад малко. Добре. Айде, Виктора. Айде. Чак. Готови ли сме? Кога го пускаш, кажи? Пуснал съм го. Добре, значи, почва. Не, чакай. Кой пак. Давай. Засилвай се. Давай. Айде. Надясно. Надясно, бе! Гови, брат.